Добро утро с първата за деня емисия по света и у нас. Часове преди да поемат държавното кормило, избраните за президент и вице-президент на САЩ Джо Байден и Камала Харис почетоха паметта на близо 400 000 американци, починали от COVID-19. Церемонията е първа по рода си на федерално равнище и се проведе в последния ден на мандата на Доналд Тръмп. Мнозина виждат в действията на неговата администрация главната причина страната да има най-висока смъртност от патогена в света. 400 светлини около водното огледало при Линкълн Мемориал символизираха загубилите битката с коронавируса. 400 пъти удариха камбаните на Вашингтонската национална катедрала. Джо Байден обяви за приоритет борбата с пандемията, веднага щом поеме президентския пост. Той планира да направи маските задължителни в федералните обекти, самолетите и автобусите и незабавно да възстанови отношенията на страната с Световната здравна организация след разрива при Тръмп. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомним, но така лекуваме. Важно е да го направим като нация. Затова днес сме тук. Може и да сме физически разделени, но ние, американският народ, сме единни по дух. Моята трайна надежда и постоянна молитва е да излезем от това изпитание с нова мъдрост, така че да ценим простите моменти, да си представяме нови възможности и да отваряме сърцата си малко повече един към друг. Прощално видеообращение, американският президент Доналд Тръмп заяви, че е направил това, за което дошъл на власт и дори повече. Той изтъкна, че е влязъл в много тежки битки, защото е бил избран именно за това. Тръмп осъди политическото насилие като удар срещу всичко, за което милеят американците, и заяви, че то не може да бъде толерирано. Тази седмица встъпва в длъжност ново правителство и ние се молим то да успее да запази Америка сигурна и благоденстваща, каза Тръмп. Той призва нацията да се обедини около общите си ценности, да се издигне над партийната ненавист и да изкове общата си съдба. Движението, на което положихме начало, едва сега започва, заяви президентът с изтичащ мандат. Възстановихме американската сила у дома и американското лидерство зад граница. Светът отново ни уважава. Моля ви, не губете това уважение. Докато се подготвям да предам властта на новото правителство, искам да знаете, че движението, на което положихме начало, едва започва. Никога не е имало нещо подобно. Вярата, че една нация трябва да служи на своите граждани, няма да намалее, а само ще укрепва с всеки изминал ден. И към данните от един информационен портал за последното денонощие у нас, 544 са новите случаи на коронавирус. При направени 7921 теста, положителните проби са 7% от изследваните. В болница се лекуват 3223 пациенти, 318 от тях са в интензивни отделения. Броят на излекуваните е 6243 души, 49 души са починали. През последното денонощие са вакцинирани 2588 души и така общият им брой става 22226. Втора доза ваксина е поставена на 3168 души. Всеки, който е имунизиран срещу коронавируса, ще получава сертификат за вакцинация. Той беше представен от здравния министър. Мисля, че нашия сертификат ще отговаря на изискванията на европейските държави членки, когато бъде взето решението на 21-ви. У нас разпространението на коронавируса е без ръст през последните дни. Броят на установените нови случаи през седмицата показва, че все още се намираме на плато. Вече има една област с заболеваемост под 60 души на 100 000 души население. Това е област Разград. Тази тенденция се потвърждава и от процента на положителните проби. Той се движи между 5 и 7, докато в края на декември беше двойно по-високо. Обсъжда се разклаване на мерките, но кои точно ще стане ясно утре.
Италианското правителство на премиера Джузепе Конте оцеля при вот на доверие в Сената, но не успя да получи абсолютно мнозинство. Така, Конте ще ръководи кабинет на малцинството, който ще се опитва да прилага политиките си в условията на пандемия и нейните последици. По-рано премиерът получи и вот на доверие в долната камера на парламента. Той обеща да насочи усилията си към справяне с здравните и икономическите проблеми в страната. Италия няма и минута за губене, отбеляза Конте. Политическата криза възникна малко след като партия на бившия премиер Матео Ренци напусна кабинета заради спор по справяне на Конте с пандемията и последвалата рецесия. В Сената хората на Ренци се въздържаха, като оставиха вратата отворена за връщане във властта, ако политическите им искания бъдат изпълнени. Съединените американски щати наложиха санкции срещу кораба Фортуна и неговия собственик, които доизграждат газопровода Северен поток 2 за руско-синьо гориво към Германия. Вашингтон твърди, че тръбата, която заобикаля Украина, ще увеличи зависимостта на Европа от Русия. Освен това, Съединените американски щати искат да продават по-големи количества втечнен газ на Стария континент. Москва и Берлин определят Северен поток 2 като чисто търговски проект. Кремъл осъди незаконни американски натиск и заяви, че следи отблизо развитието по темата с цел завършване на строителството. Джо Байден преди се изказал срещу Северен поток 2, а номинираният за държавен секретар Антони Блинкън заяви пред Сената, че следващият президент споделя мнението на членовете на Конгреса, според което газопроводът е лоша идея. Връщаме се у нас с ограничения за движението по пътищата на някои места в страната. От 9 до 16 часа днес по автомагистрала Траки между 36 и 38 км посока Бургас и между 43 и 45 км посока София ще се извършва заради монтаж на ограничителните системи по пътищата. Ще се извършва в аварийната лента. Карайте внимателно. А по пътя Търговище Белокопитово от 244 до 250 км скоростта е ограничена на 40 км в час в района на кръстовищата заради строеж на автомагистрала Хемус. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега поглед към прогнозата за времето. Днес с Владимир Ковачев. Владо, днес все пак ни очаква затопляне, надявам се. Да, не само днес. На фона на предишните дни. Определено на фона на предишните дни днес ще бъде доста по-топло. Очакването е към края на седмицата вече температурите от по-ниски от обичайните да са вече по-високи от обичайните. А и в повечето дни ще проведава слънчево време. Да видим сега подробностите.